Е, са, за 35 евро напълних страшно много ядене. Точно 35.00 излезна. И викам, аз си взема една пица. Пицата е колкото пръста ми дълга и струва 79 цента. Аз си представях някаква по-голяма, защото машина ти я пуска. И мислях, че е някаква пица си. А то това е точно една хапка. И... иначе далеч по-ефтино, колкото във Франция. Пресен круасан са изялох един. Сайранче, 35 цента е круасан. И е по-голям от тази пица. Е, изпуснахме ли зеленото, Ивайло? Как се му трябваш? BMW 8 серия. Едно време бати колата, беше това като самолет. Много дебела врата има. Много широка. Иначе, че да махнем пицата, те не мога да се видят, е тук пилешко отдолу. Значи кило и 100 разфасовка, 3 бучета големи, 2 евро и 50-60, нещо такова беше. Много по-ефтино, отколкото във Франция. Тук има айран, примерно, 35 цента айрана, половинка, то толкова е айран, да е ментак такъв, обаче в Франция, примерно, изобщо няма айран. Дясно, ама аз, защото съм задал направо във Франция адреса. 894 км ми го дава, ама това 894, ако мина през Германия. Аз ще мина Холандия, Белгия, Люксембург и тогава ще влеза във Франция. А то ми го дава през Германия и... Да, шефе. Шефе, да качели рамъркето. Не, сега излезнах от магазина.